Астрална проекция – феноменът, при който човек изпада в транс и отделя душата от физическото си тяло. По време на астрална проекция имаш скрит достъп до цялата Вселена. Може да посещаваш хора в сънищата им, да разговаряш с богове, да контактуваш с мъртвите, да научаваш забранена или забравена информация и много повече. Астралната проекция може да се случи случайно по време на сън или да се постигне като резултат на специална съзнателна медитация. Въпреки че терминът Astral Projection е сравнително нов, доказателства за астрално пътуване може да се намерят в много култури и религии по света. Древни цивилизации като египтянските, гръцките и българските са вярвали, че душата на човек е отделна от тялото му. Научни изследвания, финансирани от ЦРУ през 70-те години, също доказват, че определени хора могат да постигнат астрално пътуване. Тези експерименти са известни като Project Stargate и са били проведени с целта за шпионаж и събиране на информация от вражески сили. В днешно